Здравейте, приятели! За тази седмица съм ви подготвил още един урок по физическо възпитание и спорт в домашни условия. Ще работим за качеството бързина в новото издание на урока в домашна среда. За целта ще са ни необходими препятствия. Тук нашите препятствия в домашни условия ще бъдат 3-4 книжки, които ще използваме за препятствия в новото занимание по физическо възпитание и спорт в домашни условия. Очаквам ви още тази седмица. За да не пропуснете видеото, се абонирайте за моя YouTube канал Вал Спорт. Бъдете здрави и до нови срещи!